започне второто полувреме. Нека да ви кажа и стартовите 22-ма, които ще започнат второто полувреме. През първото имаше една промяна, наложена от контузията на Антон Димитров в състава на Нефтохимик. За отбора на Черноморец на вратата с номер 1 Ник Дашев. Пред него в защита 23 Франциско Гомес Чико. 3 капитана Георги Терзиев, 89 Бруно Оливейра, 44 номер Венелин Филипов, 30 Лъчезар Балтанов, 14 Жереми Манзоро, 92 Гал Мундуло, 87 Карлос Фонсека, 32 Исуф Уатара и номер 10 Маркиньо. За отбора на Нефтохимик на вратата с номер 86 Евгений Каранов. Защита 81 Ивелин Янев, номер 7 Христо Лемперов, 69 Георги Хашев, 3 номер Ангел Йошев, 27 Георги Вълчев, капитанът Коста Янев е с номер 21, 25 Николай Чипев, 77 Емануил Манев, номер 8 Стамен Ангелов и с номер 9 Васил Калуянов, който ще атакува за своя тим. Всичко е готово да започне вторите 45 минути на този матч, в който двата отбора ще възобновят игра при резултат 1-0 за Черноморец. Една смяна беше извършена в състава на Нефтохимик. Христо Лемперов се появи в игра на мястото на Антон Димитров. Аз лично очаквам през втората част и новото попълнение Петър Димитров да се появи и да освежи в предни позиции тима на Нефтохимик, който има нужда от малко повече скорост от това, което видяхме през първата част. Стара се много Васил Калуянов, но много трудно достигаха до него топки, в интерес на истината. А и Петър Димитров от този тип футболисти, така наречени по-нестандартни и с доста повече опит в футболната ни група и със сигурност би бил полезен за Валерий Дамянов и неговите момчета. Въпросът е в какво състояние чисто спортно, чисто кондиционно се намира Петър Димитров. Сега атака отляво за Черноморец. Пас в предни позиции. Там се завъртя Манзоро. Много напред излязъл иначе вътрешния халф на черноморци. Тук Гаел пое. Лъчезар Балтанов. Пас в предни позиции Маркиньо. Там по някакъв начин не можа Уатара да волее топката. Тук отнеха играчите в зелена възможност за контратака. Да видим какво ще направят от тази ситуация. Стамен Ангелов отляво атакува. Има пространство пред себе си. А още по-вляво сплитира Ивелин Янев се бе включил в нападение. Много хубав удар, но изключително интересен удар на Емануил Манев, който можеше и да изненада Ник Дашев, но пък внимаваха бранителите пред вратара на Черноморец. Малко по-активно започва Нефтохимик, имат нужда от импулс в играта. Зелените опитват се да им го дадат и техните фенове. Сега отново изглежда опасно. Това е Чипев, а не лош пас към Стамен Ангел. Върнал се Фонсека и успява да изчисти топката. Много добре взаимозаменяемост има в тази дясна зона между Чико и Фонсека. Някакви проблеми за крилото на Нефтохимик. Ангелов, който, виждате, тук с коляно беше ударен в главата неволно от Фонсека. Още веднъж повторението на този коварен шут. Топката тупна пред вратаря Ник Дашев. Много са опасни подобни удари. Много често вратарите не рискуват, но в случай Смет Дашев, че бранителите внимаваха, очакваха нещо подобно да се случи. Манзоро, именно от неговия крак, топката излиза в тъч за Нефтохимик. Много лошо се разви този двубой в самото му начало за зелените. Този ранен гол със сигурност пообърка до някаква степен плановете на Валерий Дамянов. Уатара. Включил се и Филипов. Продължава Уатара срещу Лемперов. Сега Венелин Филипов. Балтанов в дясно от двама. Неговите отборници чакат паса. Чико получава. Още по-надясно е Фонсека. Питаха да разменят подавания. Не се получи. Но малко по-високо темпо в началните минути. Малко по-високо темпо и сякаш ми се стори, че Валерий Дамянов е дал указание на своите играчи да влизат малко по-твърдичко в единоборствата през това второ полувреме. Определено играчите в зелено са по-здрави физически. И Николай Чипев, и Георги Вълчев са здрави момчета, и Георги Хашев. И ми се стори тук на 2-3 пъти, че
играчите в зелено ще подходят малко с повече физическа сила в това второ по време. Ясно е, че когато техническите умения не присъстват, един отбор ще се опита и с този елемент от играта по някакъв начин да натисне своя съперник. Там нарушение сега срещу Манев, който бързо изпълни към Васил Калуянов. Той връща назад. Това е капитана Коста Янев. Отново в предни позиции. Бори се там Николай Чипев, но не успя. Топката остана в притежание на играчите в Черноморец, но неточен пас към Фонсека. Тук Ангел Йошев добре се справи, върна към своя вратар, който разстреля към Ивелин Янев. Отново Евгений Караманов, който ще трябва да изчисти бързо топката, защото бе притеснен от Фонсека. Сега топка отново в неговото наказателно поле, но това не е точен бе този, може да кажем, пас, който бе просто изчистване на топката от играч на Черноморец в предни позиции, където тебнеше Маркиньо. Това е Ивелин Янев. Пред. Тук имаше засада, да, точно така, своевременно маркирана от втория асистент Георги Георгиев. Наистина засада бе Стамен Ангелов, колкото и да не е доволен от това съдийско решение. Засадата бе очевадна. Отново капитан Коста Янев, пас напред към Васил Калуянов, който успя да се пребори в тази ситуация с Бруно Оливейра, но само толкова. Просто отправи топката в ръцете на Ник Дашев, който намери Чико. Това е Лъчезар Балтанов. Предни позиции е Гел, напредва Гел. Отляво спринтира другият тъмнокож играч Латара. Центриране, но топката се качи на мрежата на вратата на Евгений Калуянов, който бърза с изпълнението на този аут. По-динамично начало наистина на вторите 45 минути от страна на двата отбора, въпреки че наистина продължават тази трудност да изнасят играчите в зелено топката. Няма тази организация в играта и когато се достигне в предни позиции, виждате какво се случва. Класически пример бе този опит за поредна атака. Спряна много рано пред наказателното поле на Ник Дашев. Лъчезар Балтанов. Вляво това е Веналин Филипов. Тази топка ще излезе в аут. Твърде дълго дойде за Латара. Стояна много по-бързо преливат от защита в нападение. Черноморци някакси по-леко върви играта на тима на Димитър Димитров. Доста по-организирано определено. Добре организирано. Латара се по-активизира в тези минути заедно с Гаел. Сега Коста Янев. Той трябва да поема нещата. Няма засада тук. Стамен Ангелов стартира. Чико дава знак на своя вратар, че ще му върне топката. След което Ник Дашев изпраща към Манзоро. Плеймейкъра на Черноморец много добре намери в дясно Фонсека. Той изключително технично се справи с свой съперник и това трябва да е жълт картон за това брутално влизане в краката на Карлос Фонсека. Много правилно Ивелин Янев нощта на Нефтохимик изкарал и солиден период в Черно море. Ето вижте само как брутално връхлетява в краката на своя съперник. Истинска балтия. Много технично се освободи Фонсека. Прави впечатление на доста качествен футболист. А Фонсека наистина се опита да направи нещо много хубаво, много красиво. Истински футболно трик отиграване, но Ивелин Янев не го позволи. Ще да бъде едно бижу това изпълнение от страна на Фонсека. Макар и някъде в центъра на терена. Ето сега има много пространство пред Чипев, ако не се лъже това. Напредва, пас наляво към Калуянов. И тук какво ще бъде отсъждането на съдията? Жълт картон и започва сега едно блъскане и бутане. Защото разбира се играта Ник Дашев да бъде изгонен. Претенции за ДУС по страна на футболистите на Нефтохимик. И тя ще е факт, но червения картон. Наистина ще трябва да видим и повторение, да сме точни с това къде бе извършено нарушението. И да видим точно. Тук разбира се страшно много претенции от страни на Валери Дамянов долу виждам, който говори с четвъртия съдия. Самите футболисти
се изкупчиха, всичко се успокои, слава Богу. Не беше последен. Стояне, вижда се на повторението, че Ник Дашев не беше последен. Капитана Терзиев, виждаме, че Лъчезар Балтанов също покрива, така че мисля, че е правилно решението на Вихрен Манев. Бих застанал зад съдията. Тук много важен момент в този двубой. Нефтохимик може да изравни в 55-та минута. Николай Чипев вече реализира веднъж срещу Литекс от Дуспа. Ще го направи ли за втори път от началото на сезона. Дашев срещу Чипев. Засилва се футболистът на Нефтохимик. Без компромис на 1-1. За радост на 1500-2000 фенове на Нефтохимик по трибуните на стадион Лазур. Втори гол за Николай Чипев от началото на сезона, отново от Дуспа. Много точно изпълнение от бялата точка за полузащита. От дързената скамейка продължават да репликират четвъртия съдия Георги Ковачев, искайки нещо повече, много по-сурово наказание за това, което се случи, но си мисля, че в случая наистина отсъждането на Вихрен Манев бе правилно, а именно жълт картон и Дуспа. И сега от тук насетне става интересно на стадион Лазур. Няма как да иначе. Отборът, който определено не стоеше особено добре, чисто спортно-технически в матча, и успя да изравни с една добре организирана атака. Не добре се бяха построили играчите на Черноморец в защита. Допуснаха тази контратака. Само трима човека бяха останали неорганизирани в защита за Черноморец. Достигна се до тази Дуспа и сега черноморци, които се очакваха и бяха фаворити в този матч да победят, ще трябва да отговорят по някакъв начин, но виждаме, че в атака се хвърлят зелените. Ивелин Янев ще изпълни този тъч, сякаш укрилени от това изравняване. Малко ли много неочаквано, дори бих казал и за тях. Тук сега спречкване между Манзуро и Георги Вълчев придоби истински вид на дерби този матч, мога да кажа. А то си е дерби, разбира се, бургаско дерби. Интересното е, че в навечерието на двубоя повечето мнения клоняха към това, че подобни матчове се печелят със сърце. А виждаме, че през второто полувреме определено духа в играта на Нефтохимик властва на стадион Лазур. С повече настроение българските момчета на терена действат. Ясно е, че Черноморец към този момент има повече класа, но пък виждаме и подкрепени от феновете футболистите на Нефтохимик да действат като рамен с рамен през втората част. Както казах, и няколко така малко по-твърди влизания в началото на това полувреме. Може би малко респектираха играчите на Черноморец. Сега те ще трябва да се вземат от този, бих казал, лек шок за тях, защото матчът си вървеше така спокойничко, тихичко и сякаш играчите в сино вярваха, че няма какво да им се случи, но е, че той им се случи по някакъв начин. Сега прек свободно за Черноморец. На около 3-4 метра пред наказателното поле, леко по диагонал ще бъде поставена топката от рамките на вратата на Евгений Караманов. Жереми Манзуро е зад топката. Най-вероятно той ще изпълни този пряк свободен удар, като би трябвало да очакваме центриране от френски футболист. Твърде активен бе и той от началото на този матч. Човекът, който не спря да парира в центъра на терена, но изненадващо Манзуро не предостави тази топка да бъде центрирана от Латара. Там играч в зелено игра за последно с топката и тя е изпратена в корнер. Николай Чипев бе това. Отново виждаме тази ситуация, където имаше някакъв контакт, който даде основание на Вихрен Манев да отсъди тази Дуспа. Видяхме, че се дръпна обаче Ник Дашев при тази ситуация. Изигра по прекрасен начин Васил Калоянов положението. Не е нужно при подобни ситуации да има контакт между футболистите, ако естествено действията застрашават по някакъв начин здравето на един от двамата играчи. Сега нарушение в центъра на терена. Беше застъпен Фонсека в ляво Латара. Позагуби се Маркиньо, голмайсторът на Черноморец. Почти не играе с топката, а предпочитат повечето нападения черноморци да преминават през Латара и Фонсека. Точно към Фонсека. Той много технично към Гаел.
И ново нарушение. Зачестиха тези фалове през втората част и то най-вече от страна на зелените. Този път потърпеш беше Гаел Дуо. Опитва да отговори Черноморец, а виждаме жълт картон в ръцете на главния съдия. Той е за дефанзивния полузащитник Георги Вълчев за натрупване. Показа го Вихрем Манев. На няколко пъти Вълчев извърши нарушения. Не кой знае колко сериозни, но пък понатрупа фалове. И отново опасност за зелените. Ще центрира точно Маркиньо, авторът на първия гол в този матч. Ето би него това центриране. Удари, това е 2-1. Това е 2-1 за Черноморец. Лъчезар Балтанов бе оставен по някакъв начин абсолютно сам. Отляво в наказателното поле на отбора на Нефтохимик и с хубав прострелен шут в далечния ъгъл на вратата на Караманов. А кулите повеждат отново в резултата. Много бърз отговор на играчите в синьо. Но тя попадна в непокритията. Ето го и повторението. Лъчезар Балтанов даже не бе изчистена, по-скоро бе пренасочена. Абсолютно самоставен бе Лъчезар Балтанов. Непростимо е толкова близо до вратата да има играч в синьо, не покрит от никого. И Балтанов много хубаво технично изпрати топката в далечния ъгъл за него или левия на вратата на Караманов. Ето, че и Херо излезе да се зарадва при тази ситуация. Гола на Черноморец за 2-1. Ето, че това, което сториха с много труд, а именно да изравнят резултата играчите на Нефтохимик, много бързо пък бе заличено. Именно в 60-та минута Лъчезар Балтанов направи резултата. Сега възможност обаче отново за този път за Емануил Манев, който стреля не лош удар, но точно в ръкавиците на Ник Дашев. Може да бъдем доволни от това, което показват двата отбора през второто полувреме. Много динамична игра, хубави положения и 2 гола. Виждате и феновете на Нефтохимик, плакати, с които показват, че този отбор няма как да бъде закрит. Имаше възможност в началото на сезона ЦСК да вземе лиценза на Нефтохимик. Хубаво е, че това не се случи и двата отбора продължават участието в А група, която през този сезон обещава да бъде много интересна, поне от това, което виждаме от началото на сезона. А феновете създават прекрасна атмосфера. Имаше нужда България от още едно местно дерби. Дай Боже и Спартак Варна да се върне, за да видим и варненско дерби, и пловдивското естествено, за софийските няма какво да говорим, но само така българският футбол ще върви нагоре. Разбира се, тези центрове, които така наречени футболни центрове, ако могат да се съживат това, което се случва тук в Бургас, наистина днес сме свидетели на един сравнително добър футболен празник. Няма как да го сравним с това, което успяхме да видим и вчера отново този стадион мач от Европа. Но съм сигурен, че ако стъпат на земята така здраво и успеят да направят един още по-боеспособен отбор на Нефтохимик, би могъл да бъде някакъв фактор. Сега Мазурон напредва удар и това е може би 3-0. Мазурон много добре напредна, центрира и в крайна сметка обаче Евгений Караманов се справи с тази много деликатна ситуация точно пред неговата гол линия. Там се сбориха. Да, овладя точно преди топката да влезе да премине гол линията. Отлично повторение, видяхме много добре тази ситуация. Имаше известни претенции от щаба на Черноморец, че топката е преминала гол линията. Нищо подобно. Това пък е гола на Лъчезар Балтанов, с който Черноморец води с 2-1. Нефтохимик обаче не се предава и опитва да отговори за втори път с номер 8. Стамен Ангелов успя да се пребори и това е възможност за Чипев. Коста Янев ще стреля, прави го много лек изстрел с десния крак, право в ръцете на Чипев. Силно второ полувреме и за Нефтохимик. Много по-агресивно започнаха да действат зелените, с което се върна блясъка на този матч. Чести прави на играчите на Нефтохимик, че при всяка една възможност
когато оставен играч сам, не се двуми много и отправи удар. Преди малко Емануил Манев направи това отдясно, сега Коста Янев. Това е начина, няма какво да се бават тези ситуации, трябва да се пробват удари отдалеч. Набези по крилата, през центъра, каквото е по силите на играчите в зелено. Видя се, че при една такава бърза скоростна контратака бе извършено това нарушение, при което бе отсъден и Дуспа, и Дуспата, която пък доведе резултата до 1-1. Сега Фонсека вдясно за Черноморец. От него отново се опита да покаже някои от неговите трикове, на които вече ни направи свидетел този матч, че ги умее. Тук обаче не му мина номера, така да се каже. Успя да преодолее Ивелин Янев в тази ситуация. Сега атака. Това е Калоянов към Коста Янев. Калоянов стана да лежи на земята. Атаката на Нефтохимик продължава. Това е Емануил Манев от дясно. Много взаимодейства със своя капитан. Подадаха си два пъти двамата топката. Сега Манев задържа, но е добре притиснат от играчите в синьо. Центриране в наказателното поле. Там е Васил Калоянов, който се сблъска с Чико, ако не се лъжа точно така. И нищо не се получи от това. Иначе не чак толкова лошо центриране. Чипев много добре. Технично, надясно. Топката попадна в Калоянов. Сега какво ще се получи при тази атака? Там Бруно Оливейра действаше много внимателно, концентрирано и бе добре пласиран. Сега обратно. В обратната посока атака за Черноморец. Маркиньо. Отново с този хубав негов удар с вътрешен фалц, но тук внимаваше Евгений Караманов, изби с ръкавици, боксира топката. Сега Манзуро пробва от много голяма дистанция, но и този удар нямаше как да затрудни Евгений Караманов. Много динамика в последните минути. Удари към двете врати, атаки към двете врати. Не лош футбол. Чудесен футбол наистина между Черноморец и Нефтохимик. Това искаме да виждаме. И двата отбора показват най-доброто си лице към този момент. Чудесно се развива и тази атака за Нефтохимик. Опитва технично да влезе в наказателното поле Васил Калоянов, но е фаулиран на централния бранител и капитан на символичните домакини Георги Терзиев. Показаха футболистите на Нефтохимик, че могат да действат опасно на скорост. Ще бъде извършена още една смяна в тения състав с номер 11 Живко Петков ще се появи в игра. И ще бъде заменен точно Васил Калоянов. Поизмори се централния нападател на чеховете. Даде каквото може, но до тук 66 минути игра за него. Живко Петков ще го замени на върха на атаката. Живко Петков е местно момче от Бургас на 20 години и е, разбира се, продукт на местна школа. Първият клуб от Черноморец Поморие тръгва, преминава и през Черноморец Бургас. Сега се намира в Нефтохимик. Като гледам по неговите габарити, не по-различен от Васил Калоянов е Живко Петков. Здрав, мощен, типичен, както сме свикнали да казваме, централен нападател тип таран. Той ще продължи по подобния начин да тормози защитниците на Черноморец Живко Петков. А последните минути наистина ни показаха двете така най-добри лица от на тези два отбора. Бързи скоростни атаки към двете врати, удари, напрежение за двамата вратари. Сега Чико. Пас към Фонсека не мина, този пас на Гаел. Сега всичко се премести от другата страна, където е Латара. Балтанов назад към Венелин Финопов. Отново Латара. Навлиза, но изгуби равновесие, като че ли французина в тази ситуация. Там Ангел Йошев просто успя да се спечели един аут. Тоест ще бъде подновена играта от вратата на Караманов. Не, тъчи това, прощавайте. От тези бели ленти там, честно казано, твърде далеч във ъгъла, изгубих представа къде се намира топката. Сега атака за Нефтохимик. Топката ще бъде отправена към Живко Петков, който можеше да се озове в чиста позиция, но там капитанът Георги Терзиев много добре градира, много добре
се пласира за тази топка и успя да я отнеме и да не позволи на Живко Петков да се измъкне. Но виждаме, че по никакъв начин отбора на Нефтохимик не се е отказал да атакува и да търси за ново изравняване. Чипев сега към Петков, не успя това подаване. Отново Терзиев, който е леко чукнат от Живко Петков и падна на тревата капитана на Черноморец. Страхотен бонус е за Черноморец, че успя да запази Георги Терзиев в състава си. Просто прави разликата. Терзиев, когато на терена, държи само правата на своя отбор. Изключителен футболист, който със сигурност дава сериозна заявка за титулярно място и в националния отбор. Именно покрай Георги Терзиев се гради и новия Черноморец. Пасът в дясно беше за Фонсека, но не се получи подаването на Маркиньо. Много колоритни фенове по трибуните на стадион Лазур. Явно Бургас очакваше своето дерби. Определено хубаво е. Много е хубаво тук на Лазур. Сега Манзуро. Напредва, има шут, показва го на няколко пъти Жереми Манзуро. Отново се пробва на 2-3 пъти вече. Французинът пробва своя шут, своя удар от дистанция. До този момент все още няма в рамките на вратата отправен точен удар той, но явно няма проблем с самочувствието да пробва тези изпълнения от далеч. Караманов към Ангел Йошев. Още 20 минути до края на редовното време. Все още нищо в това бургаско дерби не е решено. Черноморец и Нефтохимик играят при резултат 2-1. Много добро второ полувреме, трябва да кажем, в което двата отбора наистина показаха добър качествен футбол. И този футбол, слава богу, продължава. Опит за хубав диагонален пас към Стамен Ангелов, но тук Чико внимаваше. Добре върна топката към Ник Дашев. Той ма предостави отново. Много бързо тя пък бе изгубена и излезе извън пределите на терена. Осама Мрабе ще се появи в състава на Черноморец. Смяна, която направи и Димитър Димитров и срещу Лудогорец. Мрабет пък беше титуляр в началото на сезона срещу Черноморе. Има нужда от освежаване Черноморец и точно това ще бъде идеята с дефанзивния полузащитник Осама Мрабет. Да видим кой ще напусне и ще се промени по някакъв начин на тактическата схема на бургаските акули. Гаел е играчът, който ще отстъпи мястото си на Осама Мрабет с номер 91. Сега Лачезар Балтанов ще действа заедно с Мрабет в средата на терена. Ето една добра комбинация между сините, но този пас беше малко дълъг за Фонсека. 73-та минута, първи матч от третия кръг на А група. В бургаското дерби Черноморец се води срещу Нефтохимик с 2-1. Много интересни двубои в този кръг. Утре централния матч е в София на стадион Българска армия. ЦСКА срещу Черноморе. Ще ви покажем и други хубави матчове. А сега чудесно извеждащо подаване и тук трябва да има картон, защото играч на Нефтохимик Живко Петков беше това, се освобождаваше. Отново претенции за картон с червен цвят от страна на щаба на шейховете, но само жълте, той за Бруно Оливейра, бразилският централен бранител на Черноморец. Беше надигран с този пас. А ставаше изключително опасно, между другото, сам излизаше срещу вратаря на... Много тънка ситуация, наистина, на тук Георги Терзиев бе съвсем наблизо и можехме да кажем, че може би Бруно Оливейра не е сам в защита. Да, отново правилно решение на Вихрен Манев. Авторитетно ръководи този двубой. Без някакви проблеми. Да, сега да видим това опасно центриране отдясно. Или директно удар, ще видим.
4 човека в стената наредил Ник Дашев. Страхотно изпълнение! Страхотно изпълнение на Николай Чипев. Прави резултата 2-2. Отново стандартно изпълнение. Наистина невероятен. Пряк свободен удар. Изпълнен от юношата на ЦСК. И напълно безпомощен Ник Дашев. Резултатът е 2-2, 4 час преди края на този матч. Страхотен марш за Николай Чипев. Още веднъж този валцов удар под гредата. Никакъв шанс за Ник Дашев. Направи нужната крачка, положира, но този шут е много труден за хващане. Трети гол от началото на сезона на Николай Чипев. Водещият голмайстор на народната група до този момент се оказва полузащитникът на шейховете. Този двубой придобива наистина любопитни размери. Не се знае как ще завърши със сигурност. И Черноморец и Нефтохимик играят с огромно настроение, така както трябва да бъде. Страхотен дух показват футболистите на Валерий Дамянов. Ще бъде извършена и последна смяна в техния състав. Точно Петър Димитров, за когото ви загаднахме, че ще се появи в игра в даден етап от двубоя. А той се появява точно в момент, в който може да бъде изключително полезен с своите нестандартни решения, с скоростта, която разполага Димитров. Сега се очаква Черноморец да тръгнат малко по-смело напред, а със сигурност зелените ще очакват на контратака своите шанс. Абсолютно. Аз съм сигурен, че и Валерий Дамянов и неговите момчета биха били доста доволни от тази точка срещу Черноморец, но пък защо не, както сме казали, че апетитът идва сядането, защо пък да не потръсти нещо повече в този матч Нефтохимик. Предварителните прогнози, предварителните изказвания на специалисти бяха, че едва ли не днес може да очакваме някаква разгромна победа на Черноморец. Тъкмо напротив, виждаме, че с много дух, много себераздаване, показване на характер и адски много борба, Нефтохимик се върна в тази среща на 2 пъти от ситуации, в които това изглеждаше почти невъзможно. И сега Валерий Дамянов, треньора на Нефтохимик Бургас. Ето го Петър Димитров, който влезе току-що. Истина, важното за него е в какво кондиционно състояние се намира, иначе би било много полезен безспорно на отбора на Нефтохимик. Тук насетне няма какво друго да очакваме, освен на играчите на Валерий Дамянов да се приберат дълбоко в своята половина и да чакат наистина повече пространства за контратаки. Подготвя смяна и Димитър Димитров. С номер 9 ще влезе Преслав Йорданов. Значи напуска Маркиньо. Споменахме и за него, че се поизмори. Или може би така поизгуби игрови тонус, ако не се е поизморил през второто по време Маркиньо. Затова на негово място Преслав Йорданов в оставащите малко повече от 10 минути. 13 минути до края на редовните и още 2-3, може би 15 минути до края на матча. Пас към Фонсека. Сега да ни той какво ще направи въобще, дали ще достигне до тази топка. Не, добре градира там Ангел Йошев и никакъв шанс за португалеца. Евгений Караманов ще възобнови играта. Пас напред. Ето го Петър Димитров. Много дълго си поверя тази топка. Излезе в тъщия. Страничното хвърляне ще бъде изпълнено от Чико към Мрабет. За малко да сбърка Мрабет в много опасна зона. Там дебнеше Емануил Манев. Спокойно наблюдава този матч Херо. Димитър Димитров в този етап. Дори срещу Черно море по подобен начин той води, ако може да кажем, срещата на своите футболисти.
Но все пак там на 2-3 пъти, при няколко така по-спорни отсъждания на главния рефер тогава, той скочи. Днес, макар и дерби матч, Херо си стои доста спокоен на пейката и всички наставления биват давани от неговия помощник Георги Чиликов, който пък наседна и е постоянно край тъч линията. Много борба наистина и съвраздаване от страна на играчите в Нефтохимик доведоха до този резултат 2-2 до този момент. Не се отказаха да нито за миг възпитаниците на Валерий Дамянов. И напълно заслужено бих могъл да кажа на този етап печелят тази една безценна за тях, може би, точка. Така и двата отбора ще запишат, ако завършат, разбира се, при този резултат, първо равенство от началото на шампионата, след като в този момент имат по една победа и една загуба, разбира се. Все още нямат равенство. Сега нова възможност за атака от дясно за отбора на Нефтохимик. Ето голмайстора Чипев. Много Чипев. Там внимаваше Венелин Филипов и успя да изчисти топката, макар и не много далеч в тъч. Продължава нападението. Това е Манев. Задържа Манев. И взаимодейства там с Лемперов. Отново тъч за отбора на Нефтохимик. Лемперов връща по-назад топката. Тя ще бъде изпратена в наказателното поле. Удар с глава. Твърде леко беше изпратена топката от дефанзивния полузащитник Георги Вълчев. Сега опит за преса. Лош физически запас на футболистите в зелено в края на този двубой, в който доста усилия хвърлиха те. Черноморци сега много добре задържаха топката. Вляво Венелин Филипов се включи. Латара също иска. Продължава да владее, обаче и търси продължение по-скоро в дясно, където се намира Чико. Там с присъствието на Преслав Йорданов може да бъде опасно, а едва ли се нуждае от коментар това изпълнение на Чико. Случва се, може да кажем. Предизвика смях по трибуните на стадион Лазур. Случва се наистина, но пропиля хубава възможност да изпрати топката към Преслав Йорданов, който беше взел най-лоша позиция в средата на терена. Продължава битката, спечелена от Мрабет топката срещу него. Коста Янев опитва се да покрива грешките на своите съотборници. Янев да бъде навсякъде. Тази взаимозаменяемост свърши работа. Чипев, ето това е добро положение. Петър Димитров закъсня със старта и Чико успя да го изпревари. В дясно е Фонсека. Ивани Янев срещу него. Ангел Йошев, след като застана в ролята на централен защитник, се справя отлично Ангел Йошев. Има опит той на тази позиция, много често и в състава на Локомотив Пловдив играеше като централен бранител. Балтанов. Прибраха се зелените в собствената половина. Очакват поредния навик на своя съперник. Венелин Филипов търсил само Мрабета. Той пресъл Латара. Сега центриране. Там е изпреварен Преслав Йорданов от Георги Хашев. Отново изпратена топката. Двама футболисти в зелено се сблъскаха, след което отново Хашев се намесва и извършено нарушение срещу централна защита. Сериозни болки явно изпитва Георги Вълчев, но убеден съм, ще продължи този матч. Получи се някакъв сблъсък тук между него и Лъчезар Балтанов. Вълчев остана на тревата и все още не е станал. Вихрен Манев чак сега разреши на лекарски екип да влезе да му покаже медицинска помощ. Преди малко Мартин ви спомена за матчовете, които предстои да даваме. Разбира се, както ви каза, ключовият матч утре е ЦСК срещу Черноморе. Преди него Славия Лудогорец, не по-малко интригуващ матч, който
ще ни покаже дали най-накрая Лудогорец ще се събуди в българския шампионат, защото шампионите загубиха злощастно първата си среща в Любимец, а след това не показаха нещо, кой знае по-впечатляващо при домакинството си на именно на Черноморец. Между другото, още една смяна в състава на Черноморец. Петър Атанасов влезе на мястото на Фонсека. Програмата на двата футболни канала на България, News 7 и TV7, продължават с неделния матч в Гоце Делчев, където предстои наистина нещо, надяваме се, много интересно и любопитно. Ще вземе ли Левски първата си победа? Това е големия въпрос. Или точка дори. Да, под ръководството на новия наставник Славиши Юканович. Не по-малко интересен матч след това между Литекс и Ботев Пловдив. Дербито, първия срещу втория към този на практика, момент. да. И програмата на този трети кръг ще завърши в понеделник с двубоя битката за Тракия между Локомотив Пловдив и Берое. Както казаха след двубоя пловдивските железничари, по-трудният матч за нас предстои срещу Берое. Това, че сме победили Левски, не е нещо особено. Наистина трудното предстои срещу Берое. Доста високомерни бяха тези изказвания на играчите на Локомотив Пловдив, но когато си победил Левски на игра, според мен имаш право да кажеш каквото си искаш. Сега атака отляво. Уатараве това, ако не се лъжа, който се пробва с този много амбициозен изстрел от много малък ъгъл. Нямаше никаква точност в неговото изпълнение. Топката премина твърде високо на вратата на Караманов. А до края на матч остават по-малко, вече 5 минути до края на редовните 90. Разбира се, ще имаме, според мен, 3 минутки задължителни добавено време, така че поне 8 минути и двата отбора ще имат възможност да се победят в тази гореща бургаска вечер. Дербито на Бургас между отборите на Черноморец и Нефтохимик до този момент 2-2 с един много хубав футбол през вторите 45 минути, трябва да кажем. Двата отбора като че ли бяха малко предпазливи, като че ли още беше по-голяма жегата или какво не знам. Първото по време го проспаха, но през второто по време наистина показаха качествен футбол. Сега нова атака за Нефтохимик. Пас наляво към Петър Димитров, но това подаване бе пресечено от Чико. Последният пък в последствие направи това глупово нарушение срещу Петър Димитров. И сега играчите на Нефтохимик ще имат нова възможност да затъшат вратата на Ник Дашев, да покажат някакво напрежение при такива ситуации. Видяхме по-рано, че са твърде опасните. Така че още една възможност за напрежение пред вратата на Ник Дашев. Герой за Нефтохимик Николай Чипев отново зад топката. Сериозно положение. Сега не е лошо центриране. Излиза Дашев, боксира. Топката попада на крака на Емануил Манев, който пробва шут. По подобие на този, който пробва и Коста Янев през първото полувреме. Не се получи този удар на Емануил Манев. Заключителни минути на този атрактивен, бих казал, двубой между Черноморец и Нефтохимик. Сините в търсене на третия гол. Бруно Оливейра. Манзоро. Чико се включва в това нападение. Може да подава опасно към Петър Атанасов. Той пробва центриране. Което възможно за контратака. Лъчезар Балтанов се намесва в борба. Двама футболисти на Нефтохимика лежат там. Сблъсъците продължават. Много битка на стадион Лазур. Не отстъпва нито един от двата отбора. Тук имаше претенции за игра с ръка на Ангел Лошев от страна на Петър Атанасов. По-скоро такава нямаше. Ето това нарушение на Живко Атанасов срещу футболист на сините. Венелин Филипов беше това. Доведе до спирането на играта. Продължава да има проблеми футболист на Нефтохимик в центъра на терена. И лекарския щаб на шейховете влезе в действие.
89-та минута, тече на стадион Лазур. Ще има ли сили някой от измежду Черноморец да стигне до трите точки в тази среща? На два пъти сините повеждаха в резултата. На два пъти намираха сили в себе си зелените да отговорят. Правилно с човек по-малко на терена ще бъдат символичните гости. Топката изпратена напред към централния нападател Живко Петков. Осъдена е засада бърза Ник Дашев през Оливейра. Може би в щаба на Черноморец ще приемат като провал евентуално равенство с оглед на малко по-класната селекция на Димитър Димитров. Лъчезар Балтанов към Рапет. Дясно е Чико. Показа се с знаци на Петър Атанасов да потърси свободните пространства. Продължително разиграват сините. Сега изведнъжно подаване към Латара. Той много добре с глава към Преслав Йорданов. Нарушението е в полза на Нефтохимик. Това е решението на Вихрен Манев. Получи поздравление от Ангел Йошев за това свое решение. Ето го. Положението с тяло застана Ангел Йошев. Интересно решение. По-скоро си послужи с ръка футболистът в зелено, но пък видяхте, че на 2 метра буквално беше главният съдия. За първи път от началото на двубоя и Димитър Димитров стана от резервната скамейка. Сега възможност за Живко Петков. Той влиза в наказателното поле, затворено обаче от Венелин Филипов. Продължава това нападение. Петър Димитров, невероятен гол в стил Петър Димитров. Нефтохимик стига до трите точки след това блестящо изпълнение на бившия футболист на Славия. Ето за това Петър Димитров е винаги опасен, когато е в игра. Хвърля в екстаз феновете по трибуните на стадион Лазур, които едва ли са си мечтали за подобно развитие, но Димитров е футболист, който може с нестандартните си ходове да реши всеки един двубой. Страхотен мач, уважаеми зрители на Нюс 7. Черноморец Бургас, Нефтохимик Бургас. 2-3 след този фамозен изстрел с странична ножица на Петър Димитров. Юношата на Левски демонстрира невероятна класа. Спомням си едно негово попадение срещу Лудогорец преди година. Не по-малко красиво, но с този гол е на път да вземе трите точки от ръцете на Черноморец, който в един момент от двубоя водеше с 2-1, едва ли в щаба на Нефтохимик са си вярвали, че нещо подобно може да се случи. Естествено, жълт картон за бурната радост на Петър Димитров, но неговата смяна се оказва решаваща в този момент. Ясно е, че няма сили за повече от 20 на минути към този момент, но феновете на Нефтохимик са на седмото небе. 4 минути е продължението, минута и 40 вече изтекоха. Няма как да е доволен Димитър Димитров. Неговият отбор контролираше събитията през по-голямата част от двубоя, но пък с сърце, с себераздаване и воля Нефтохимик стига и поне на път да стигне до историческа победа. Като цяло в сблъсъците между тези два отбора Нефтохимик има предимство с 5 успеха, само 2 за Черноморец, но в състоянието, в което се намират към този момент, истинска сензация бих нарекал евентуален успех за шейховете. Да не бързаме все пак, Петър Димитров отново е изведен и има шанс да центрира опасно. Прави го там Живко Петков, играе с глава, след което Венелин Филипов и Емануил Манев в сблъсък. Няма нарушение срещу Манев. Има футболиста Нефтохимик, който лежи на терена. Играта не е спряна. Юсуф Латара има много по-добра скорост от Христо Лемперов. Задържане и ще получи жълт картон Лемперов. След това поредните сблъсъци между футболисти на двата отбора. Централният бранител Георги Хашев там провокира Юсуф Латара. Ще има все пак Черноморец шанс в заключителните минути да изпрати топката в наказателното поле. Продължава да лежи играч в зелено, но не е спряна играта от Вихрен Манев.
изключителен спектакъл между Черноморец и Нефтохимик. Едва ли и най-големите оптимисти са очаквали подобно зрелище между тези два отбора. Изправи се все пак дефанзивният полузащитник Георги Вълчев, отправя се към наказателното поле. А сега ми се струва, че Вихрен Манев ще даде и допълнително време на тези 4 минути. Видяхте реакцията на Юсуфа Латара. Последен шанс за Черноморец. Абсолютно всички футболисти на двата отбора без Ник Дашев в и пред наказателното поле на Нефтохимик. Продължават там разправиите и централният бранител на Черноморец Бруно Оливера получи предупреждение от главния съдия. Даде знак на Вълчев. Вихрен Манев да напусне терена. Няма защо да се чуди Вълчев. Сега ще получи картон. А то е червен. Червен картон за футболистът с номер 27 Георги Вълчев и това довежда до масови безредици на терена. Сблъсъци между футболистите. Спечели време естествено Вълчев, но пък глупаво си изкара червен картон. Затова забавяне на играта. Много нерви в тези минути. Реши да вдворява ред Вихрен Манев. Много напрегнат двубой между Черноморец и Нефтохимик. До самия край. Какво ли още ни очаква, ще видим след това изпълнение на пряк свободния удар от страна на сините. Вече се играят 6-та минута от продължението. Ще имат ли сили черноморци да отговорят на предизвикателството? Това е въпросът. Ето го и сигнала на Вихрен Манев. Най-после играта е подновена, центриране. Избива топката Ангел Йошев. Ще има ли възможност за още едно такова в наказателното поле? Манзоро успява да се измъкне. Сега праща топката в наказателното поле. Там с нея играе Лъчезар Балтанов. Удар, блокиране, шутът му. И това е всичко. Нефтохимик победи Черноморец с 3-2 в един изключително зрелищен двубой. За радост на своите фенове. 3-2. След като стигна до обратна тима на Нефтохимик, 1-0 Маркиньо. Още в самото начало на двубоя. След това Нефтохимик успя да отговори с гол от успа на Николай Чипев. Лъчезар Балтанов направи 2-1. Но отново Николай Чипев от пряк свободен удар възстанови равенството, за да дойде мига на Петър Димитров и фамозното изпълнение с странична ножица. Крайен резултат: Черноморец Нефтохимик 2-3. Останете и с първите отзиви след рекламата пауза. Уважаеми зрители, Черноморец загуби от Нефтохимик с 2-3 в един изключително интригуващ и интересен матч. Чест прави на Димитър Димитров, че остана да изкаже своето мнение след този двубой. Господин Димитров, защо загубихте тази среща? Какво е вашето обяснение? Това обяснение е, че играхме безобразно. Днеска нямаше нищо общо от организацията, която показахме в предните два матча. Допуснахме едни груби индивидуални грешки на нашия централен защитник Оливера, фаул, дуспа и третия гол вече следят са намеси изключително сериозно. При фаул, абсолютен фаул пред линията на пенала, контратака стана 3-2. Абсолютен фаул на високото на маслото мога да гарантирам, че имаше абсолютен фаул. Но ако трябва да търсим някой вина, трябва да търсим в себе си, защото ние играхме безобразно. На фона на нашите възможности, на страха, който показахме в днешния матч, като че ли закономерно загубих. Не, че бяхме надиграни, но заслужавахме на фона на тази страхлива игра, която показах.
Добре, благодаря ви, господин Димитров. Това беше Димитър Димитров, треньора на Черноморец. Сега идва и щастливия наставник на победителите Валери Дамянов. Господин Дамянов, изключително интригуващ мач, особено през второто полувреме, с дух, с какво надделяхте над отбора на Черноморец? Ами в нашия отбор има 7-8 момчета, които за първи път играят в А група. И в съблекалната им каза, че ако не си повярват, че изпаднем и няма да играят повече в А група. А имат качества и смятам, че те го показаха второто полувреме с една бойка игра. Подкрепи ни и публиката. Видяхте тези хора, ще си отидат в радостни вкъщи, защото ние приехме борбата и просто смятам, че второто полувреме напълно смачкахме отбор на Черноморец. Съгласен ли сте, че се получи прекрасно дерби? Двата отбора се хвърлиха здраво, особено наистина през второто полувреме. Ами да, прекрасно дерби се получи и смятам, че град Бургас заслужава това дерби, което както Локомотив Пловдив и Ботев, ЦСК Левски, Локомотив София и Славия, и ние трябва да направим така, че хората се радват в града. А ние сме най-щастливи днеска след тази победа. Вие сте много амбициозен човек. Оптимист ли сте за оцеляването на отбора в А група или пред вас има и по-сериозни цели? Ами, нека да караме поред. Ще се бориме за всяка една точка, за всеки един метър земя ще се бориме, докато не оцелеем или докато ни стигнат силите. Като ни свършат силите, ще се предаваме тогава, но до сега няма да се предаваме. Сега ще вървим напред. Добре, благодаря ви. Това беше Валери Дамянов, треньора на Нефтохимик. Неговият отбор спечели с 3-2 срещу Черноморец, след като акулите на два пъти повеждаха в резултата, но не съумяха да запазят своята преднина и загубиха тази среща. От мен Илиян Енев и от целия екип, подготвил това пряко предаване. Пожелания за приятна вечер и до нови срещи.